Отказ от книгата "Феята от захарницата" на Катя Антонова. Чудили ли сте се къде живеят феите? В горите? В чашките на лалетата? Сред звездите? Да, някои феи наистина живеят на тези места, ако са късметлии. Но тази история е за фея, която живееше в една най-обикновена захарница. Не е толкова обикновена, би възразила самата фея. Порцеланова е и е украсена с прекрасни златисти кайсии. Но аз ви уверявам, че става въпрос за една доста стара, очукана и захабена захарница, която някога може и да е имала прекрасни златисти кайсии, но в момента има просто няколко кафеникави петна. Захарницата и феята в нея дълго време бяха забутани в дъното на един кухненски шкаф, на една симпатична баба, на едно тъмнокосо 9-годишно момче на име Филип. Но наскоро бабата почина. И това беше доста тъжен ден за Филип, както и за цялото му семейство. Минаха дни, седмици и родителите на Филип решиха да продадат къщата на бабата. Докато почистваше шкафовете от непотребните вещи, майката на Филип, която беше и дъщеря на бабата, намери старата захарница. Спомни си детството и колко обичаше незабелязано да си краде по някоя бучица захар от нея. Стана и мило, толкова мило, че реши да вземе захарницата у дома си. Когато се прибра, тя я бутна в дъното на своя кухненски шкаф. И така, минаха още дни и седмици. Дойде зима и Филип беше сам вкъщи с Настинка, което си беше чудесно, защото не беше толкова зле, че да не може да си играе, но беше точно толкова зле, че да не се налага да ходи на училище. Все пак гърлото го наболяваше и той реши да си приготви чай. Глупости! Той мразеше чай. Реши да си приготви мляко с какао. Сложи млякото, сложи и какаото. Но когато потърси захарта, не я откри. Беше свършила. Филип се зае да рови из шкафа с надежда, че майка му е скрила някой друг пакет по-навътре. Не, нямаше нито един пакет. И нито едно пакетче. Малко преди да се отчае, той съзря старата захарница. Филип я извади бързо, отвори капака и още по-бързо загреба от нея с една голяма супена лъжица. Тък му да отпие жадно от какаовото мляко и видя нещо да плува в чашата му. Само след секунди нещото успя да изпълзи от чашата и да се просне на масата. «О, каква голяма боболечка!» изпищя Филип, събу чехала си и замахна. Не! Един тънък глас изпищя точно преди чехала да се стовари тежко върху масата. Филип се сепна. «Кой каза това?» попита той. «Аз», повтори малкото същество. «Леле, говореща боболечка!» изписка Филип, който не знаеше да се плаши ли или да се радва. «Ако още веднъж ме наречеш боболечка, аз ще те превърна в захар», каза след леко колебание така наречената боболечка. Филип се наведе по-близо до това странно създание и го заоглежда. Наистина не беше боболечка. Приличаше на миниатюрно момиченце. Имаше дълги, тънки крака и ръце. Красиво личице с огромни зелени очи. Косата му беше сплетена на плитка, която изглеждаше доста непослушна. Момиченцето имаше много странна рокличка. Сякаш беше направена от захарни кристали. Освен това, на гърба си имаше нежни прозрачни крилца, които леко розовееха. «Какво си ти?» попита Филип. «Баба Яга», отвърна подигравателно съществото. «Наистина ли?» смая се Филип, който в този момент беше готов да повярва на абсолютно всичко. «Ама ти сериозно ли? Никога ли не си чел приказки, книги? Очевидно аз съм фея». «Фея?» повтори Филип като хипнотизиран. «Фея», тросна се феята. «Казвам се Ванилия». «Ванилия», повтори Филип пак като хипнотизиран. «Да, Ванилия. А ти кой си?» «Аз съм просто Филип», отговори момчето и се поопомни.
Чакай! Ти се казваш Ванилия, като онова, което мама слага в кекса. Точно, каза феята. Аз съм сладкарска фея. Леле, въодушеви се Филип. Сигурно можеш да правиш разни вълшебства и магии, нали? Ами, може да се каже, отвърна Ванилия. Можеш ли да ме пренесеш назад във времето, когато се съществували рицарите? Или не, чакай, искам да ме превърнеш в тигър. Не, всъщност искам да ме направиш невидим. Можеш ли? Ами, точно тези неща не ги мога, смотолеви Ванилия. А какво можеш? Нямаше търпение да разбере Филип. Мога да те превърна в захар, предложи Ванилия. Че за какво ми е притрябвало това? Изобщо не звучи забавно. И ти не звучиш забавно, но все на някого ще да си притрябвал, щом си тук, нали? Фръцна се Ванилия. Не се сърди, де, сниши тон Филип. Ти само това ли умееш? Да превръщаш нещо в захар? Да, и се гордея със себе си. Пък ти това не умееш. Ванилия се нацупи. Аз съм първокласна сладкарска фея, величествена и всемогъща. Филип отново я заоглежда. Хич не му изглеждаше величествена и всемогъща. Имаше весели унички. Беше нежна и сладка. Но всемогъща в никакъв случай. Защо тогава живееш в старата захарница на баба? Защото съм наказана, въздъхна Ванилия, отчупи парченце от роклята си и го лапна, за да се успокои. И мен понякога ме наказват. Много е гадно. Опита се да я успокои Филип. Теб защо те наказаха? За едното нищо, махна с ръка феята. Забравих да сложа захар в сватбената торта на Сесилия. Коя е в Сесилия? Господарката на всички феи, разбира се. Сигурно е била доста гадна тази торта без захар, предположи Филип. Отврат, съгласи се Ванилия. Затова ме наказаха да прикарам 104 години в тази захарница. 104? Но ти няма ли да остарееш и да умреш за толкова много години? Недоумяваше Филип. Феите не остаряват и определено не умират. Тогава защо се изплаши, че ще те ударя с чехала? Ванилия литна и кацна на носа му. После каза хитро. Ако ти можеше да не умираш, щеше ли да искаш да те цапардос един гигантски чехъл? По-скоро не. Ванилия се усмихна самодоволно и се върна на масата. Тогава Филип забеляза чашата с мляко, на повърхността на която вече се забелязваше ципест каймак. Бляк, каза си на момчето и го изгреба с лъжицата. После се сети, че всъщност му трябваше захар. Ще ми дадеш ли малко захар, ако обичаш? Попита той. Аз не правя захар, аз превръщам в захар, уточни феята. Дай ми нещо и аз ще го превърна в захар. Филип се огледа и видя в купата с плодове своята гума. Стори му се, че от нея ще излезе около една лъжица захар, затова я предложи на Ванилия. Феята само хвърли един поглед и гумата се превърна в малка купчинка захар. Не е зле, благодаря, зарадва се Филип. В този момент чу входната врата да се отваря и се сети, че майка му беше обещала да се върне по-рано от работа. Феята също чу. Стресна се и се пъхна в захарницата. Скрий ме, помоли тя. Филип затвори захарницата и бързо я върна обратно в дъното на шкафа. После взе чашата си и спокойно седна на дивана в хола, за да чака появата на майка си, като се стараеше да не изглежда подозрително. Сръбна си малко мляко и се засмя сам на себе си. Никога не си беше представил, че ще пие мляко с какао и гума. Беше вкусно.